Чувствала ли си се някога сама, въпреки че не си сама? Като че ли говориш, но никой не чува. Опитваш се, стараеш се и пак не стигаш до сърцето на човека до теб. Това видео е за теб. За една болка, която има име – синдром на Касандра. Синдромът на Касандра не е диагноза. Той е преживяване, когато жената се чувства емоционално пренебрегната и невидима във връзката си. Опитва се да изрази какво чувства, търси близост, но среща мълчание. Или още по-болезнено – подигравка, омаловажаване, отхвърляне. Името на синдрома идва от митичността. Касандра е жрица, която получава дарбата да вижда в бъдещето, но едновременно с това е прокълната никой да ни вярва. Така е жената днес. Вижда, усеща, алармира, но остава нечута. Класическият сценарий на синдрома е когато жената е във връзка с мъж с по-особен психичен свят, например с черти от аутистичния спектър, с алекситимия, т.е. с невъзможност да разбира емоциите си или да говори за тях, или такъв с избягваща привързаност. Когато жената търси споделяне и близост, мъжът чува това като натиск или драма. Не разбира нейния език. Така тя започва да се чувства сама, обезценена и се пита какво не ми е наред. Това не се случва само при особени състояния или диагнози. Понякога партньорът е емоционално неграмотен, израснал е в среда, в която никога не се е говорило за чувства, тъй като са били тема табу. Или пък има неразрешени конфликти, травми, страх от близост, нарцистични черти. В крайна сметка не е важна диагнозата, а как това те кара да се чувстваш. Ако усещаш, че се бориш сама, че те обвиняват, че си твърде чувствителна, не си единствената. Защо най-често се случва на жени? Много от жените с този синдром носят в себе си бащина рана. Това е болката от отсъстващ или емоционално недостъпен баща. Момичето, което не е било видяно, след като порасне, започва да търси това внимание във връзките си. Ако съм мила, ще ме забележи. Ако съм търпелива, ще ме обикне. Но този сценарий се повтаря, докато не го осъзнаем. Липсващият баща създава усещане за липса на стойност, липсва сигурност, липсва право на любов. Някой вече е дал глас на тази болка. И това е Силвия Плат, поетеса, родена в Америка през 1932 година. Баща й се самоубива, когато тя е едва на 8 години. Тази загуба я белязва завинаги. Силвия страда от депресия, прави първи опит за самоубийство в студентските си години и прекарва време в психиатрична клиника. По-късно се омъжва за поета Тед Хюс. Любовта им е бурна, но той я изневерява и я изоставя с двете им деца. Втори мъж, който я изоставя. Втори удар. И тогава тя пише стихотворението «Татко». Една гневна и освобождаваща изповед. В стихотворението тя говори не само за баща си, но и за всички онези мъжки фигури, които се я наранили. Финалният ред е шокиращ, но дълбоко освобождаващ. Татко, татко, копеле такова. Приключих с теб. Това е моментът, в който тя прекъсва илюзията, че ще бъде спасена от любов, за която трябва да се бори. Тя казва «Стига». И в този смисъл Силвия Плат е гласът на всяка жена, която някога се е чувствала невидима и решава да си върне гласа. Жените с синдром на Касандра често се оплакват. Все едно говоря на стена. Чувствам се луда. С времето те изпадат в бърнаут, депресия, започват да се съмняват в собствената си реалност, да не вярват на преценката и сетивата си, усещат пълна самота. Има ли изход? Да. И той започва с осъзнаване. Назови това, което преживяваш. Синдром на Касандра. Това не ти поставя диагноза, нито те прави луда, прави те осъзната и те прави информирана. Спри да даваш още и още, когато отсреща няма капацитет. Свържи се със собствените си нужди и се запитай: как искам да бъда обичана? Какво ме кара да се чувствам жива? Някои връзки ще се променят, други не, но вече ти ще имаш право на избор. Синдрома на Касандра е зов. Не да се бориш още, а да се завърнеш към себе си. Да си върнеш гласа, границите, да си върнеш правото на любов. Ако се разпознаваш в тези думи, остави коментар. Абонирай се. Тук има място за теб. Ако искаш да поговорим, запази консултация.
Ще поставя линк в описанието. Понякога една среща с себе си в присъствието на друг може да промени всичко. А тук, в този канал, ще продължавам да говоря за онова, което боли, но и истински лекува.